Здравейте! Казвам се Ясмин и днес ще ви покажа още една голяма премиера на BMW. Изцяло новото BMW iX3. Като първият изцяло електрически модел, BMW iX3 е пионер в технологията на BMW за електрическо задвижване от пето поколение. Плюс това, той е с напълно спортни характеристики. Следователно, той запазва познатото изискано BMW присъствие, като го съчетава с най-добрия комфорт, гъвкавост и най-ефективната технология. Всичко това създава перфектна комбинация, която ни води директно към съвсем нова епоха. И сега е време да го проверите лично. Чакам ви долу! Структурата на офертите за BMW iX3 е радикално намалена до само два профила. И това ще направи избора за клиентите много по-лесен. Сега можете да изберете началния модел Inspiring, който включва значително подобрено стандартно оборудване. Или може да изберете дори по-високо ниво на оборудване с модел Impressive. И той стои зад името си. Това е моделът, който имаме тук днес. И който идва заедно с някои много специални комфортни, дизайнерски, както и технологични характеристики. Както подсказва името му, а и първото впечатление спрямо това превозно средство, iX3 е електрическо превозно средство, еквивалентно на двигателя с вътрешно горене или плагин хибрид на BMW X3. Той има абсолютно същите пропорции на интериора и екстериора. Но разбира се, особено външният дизайн е адаптиран така, че да отговаря на изцяло електрическите му възможности и характер. Основните външни повърхности и линии са преработени за оптимизирана аеродинамика. И както сигурно предполагате, това придава на iX3 още по-изчистен и изразителен външен вид. Бъбрековидната решетка на BMW, разбира се, все още доминира отпред и се появява тук в своята собствена интерпретация за този модел. Предлага се и в черно, което не е задължително за европейския и е стандартно за китайския пазар. Рамата му има свързана форма. До голяма степен е затворена и подчертана с линия в емблематичния цвят BMW iBlue. Бронята също има плавен, изчистен дизайн, водещ до тези вертикални отдушници. Отново се доближава доста до BMW X, но главно заради по-ниските нужди на електрическото превозно средство от охлаждащи отдушници и по-високите аеродинамични стандарти. Страничните прагове също са в акцента на BMW iBlue. Това включва и отделението за батерията в пода на автомобила. Нов аеродизайн и за джантите, тип 20 инча 834. Моделът Inspiring включва тип 19 инча 842. И освен, че изглеждат наистина страхотно, те са и невероятна технологична иновация. Хромираната въздушна шахта разполага с логото на BMW i. И разбира се, дизайнът на задната броня също е адаптиран, за да пасне перфектно на електрическия дизайн на iX3. Ще видите богати повърхности и намалени линии. И очевидно вече няма нужда от ауспуси. На тяхно място имаме дифузори с вложки BMW iBlue. Емблемата на модела ясно показва, че това е електрически модел на BMW X3, а именно iX3. Но сега е време да проверим интериора на iX3, нали? Нека само да намеря ключа и ето го! Опцията за комфортен достъп на BMW вече включва и дигитален ключ за iPhone. Това означава, че всичко, от което се нуждае моят iPhone, и комуникация на близки разстояния за заключване, отключване и стартиране на чисто новото ми BMW. Добре, интериорът може и да е почти идентичен с този на BMW X3. Имаме обаче някои много конкретни подробности, които показват силно и ясно, че това наистина е концепцията за задвижване на iX3. Има прагове за врати, специфични за BMW i. А след това, очевидно, емблемата тук в централната конзола ясно казва iX3. Това е синият пръстен около логото на BMW на спортния волан и тези акценти на BMW iBlue продължават към бутона за стартиране-спиране на двигателя и селектора на предавките. Едно от любимите ми неща е, че този панорамен таван всъщност се предлага стандартно с iX3, както и новата технология на термопомпата.
И това ще осигури невероятна енергийна ефективност, когато използвате вашия климатик. И докато се чувствам приятно и удобно в прекрасната си кожена спортна седалка Вернаска, както се вижда тук в цвят мока, стандартната околна светлина, която естествено е настроена на синьо, изглежда като че ли завършва цялата атмосфера на интериора и подчертава забавлението и комфорта при шофиране на изцяло електрическо превозно средство като iX3. Що се отнася до шофирането, новата иновативна технология на BMW с електрическо задвижване се основава на изцяло ново развитие на задвижващата система, както и батерията с високо напрежение. И точно това прави BMW iX3 истински пионер за цялото ново поколение BMW електрифицирани модели, които предстоят. Най-поразително е може би архитектурата на задвижването, която е нова за BMW SAF. Високоволтовата батерия е структурно интегрирана в пода на карусерията на автомобила, подобрявайки поглъщането на удар и гравитация. Тя има по-висока енергийна плътност в сравнение с предишните поколения батерии и разполага с напълно интегрирана охладителна система. Но защо не оставим числата да говорят сами за себе си, нали? Високоволтовата батерия има нетен енергиен капацитет от около 74 кВт-часа, а системата има консумация на енергия до само 18,5 кВт-часа на 100 км. С други думи, това означава, че може да осигури обхват до 460 км по стандарт WLTP. Системата издава максимална мощност от 210 кВт-часа и въртящ момент от 400 Нм. Това създава BMW динамика с ускорение от 6,8 секунди от 0 до 100 км в час и 180 км в час като максимална скорост. Още един забележителен факт. BMW iX3 се предлага само като модел S-Drive с задно задвижване. Тази концепция за задвижване позволява по-компактно пространство и по-малко тегло на технологията под повърхността. По този начин тя също така придава пълна ефективност на iX3, като поставя мощността на електродвигателя и теглото на модела в изключително изгодно съотношение. И тук идва още един екологичен плюс. Докато батерията за високо напрежение на iX3 е изработена с 60% по-малко кобалт, за пръв път конструкцията на електрическия мотор не изисква никакви редки земни елементи. Естествено, BMW iX3 използва възобновяване, за да разшири обхвата на шофиране. И точно тук на лоста за избор на режим виждаме положение в ново състояние B. Сега и B и D представляват нови режими на задвижване с различно поведение, когато става въпрос за ускорение и възобновяване. Когато поставите D, вашето задвижване автоматично ще използва интелигентно движение по инерция и адаптивно възобновяване, докато можете също така да зададете желаното ниво на възобновяване с помощта на вашия централен информационен дисплей. И след това, когато поставите положение B обаче, задвижването ще реагира на така нареченото усещане за един педал, както го познаваме от BMW i3, например. Това означава, че превозното средство ще намали скоростта по-активно, след като отпуснете педала на газта и също така ще използва максимално възобновяването автоматично. Но BMW iX3 е автомобил с напълно развити спортни характеристики и това означава две неща – ежедневна гъвкавост и удобство. Иновативната задвижваща технология не компрометира вътрешното пространство или използваемостта на iX3. То дори се предлага стеглич за ремарке като опция, само в случай, че имате нужда от такъв. А що се отнася до удобството, разбира се, iX3 се предлага напълно оборудван с най-новите дигитални услуги на BMW и системи за помощ на водача. Какво винаги ви е необходимо и не можете без него? Точно така! Вашият смартфон! С интеграцията за смартфони на BMW, насочването на маршрута чрез приложението за смартфон вече може да се показва на вашето арматурно табло, както и на вашия дисплей, проектиран на предното стъкло. А с Android Auto, устройствата с Android вече могат да се интегрират и безжично. Интелигентният личен асистент на BMW също е актуализиран и подобрен. И сега, в допълнение към познати команди като «Покажи ми следващата зарядна станция», гласовото управление също е подобрено за по-добро разбиране на вашия естествен език и разширено до допълнителни функции на автомобила. Здравей, BMW! Отвори прозореца от страна на водача! Според мен, една от най-важните характеристики на автомобила е добре функциониращата навигационна система. С BMW Maps, BMW представя нова навигация, базирана на облак, която е по-бърза, по-прецизна и супер лесна за използване. Целта може да се въведе удобно чрез търсене със свободен текст и едно поле,
или чрез интелигентния личен асистент. Няма нужда да помните конкретни адреси, защото системата предлага полезни дестинации. Маршрутът се изчислява изключително бързо, а облачната навигация позволява много кратки интервали за актуализация, за по-надежни прогнозни часове на пристигане и информация за трафика. А новите услуги за свързано зареждане и паркиране в BMW Maps помагат за бързо намиране на места за зареждане или паркиране. За мен най-важни по време на шофиране на напълно електрическо BMW са услугите за свързано зареждане. Сега те също така разполагат с кръг на обхват и най-ефективни маршрути в навигационната система, като не оставят място за безпокойство в диапазона в iX3. И дори услугите за свързано зареждане чрез приложение са актуализирани, за да гарантират пълна мобилност и интеграция на електрическото задвижване на BMW в живота на водача. Шофирането на електрическо превозно средство очевидно трябва да има напълно различен звуков съпровод. И BMW iX3 е част от един съвсем нов начин, що се отнася до звуковия дизайн на BMW. Не кой да е, а филмовият композитор и носител на Оскар Ханс Цимер създаде точно това, което чуваме, когато стартираме или изключим BMW iX3. А също така и звукът при шофиране с ниска скорост има този уникален характер на серията BMW i. Ежедневна интеграция и мобилност с вашето електрическо задвижване на BMW, което означава да притежавате гъвкавостта, да можете да зареждате почти навсякъде. Така че, защо не погледнем малко по-подробно и да видим по-отблизо тези различни възможности за зареждане? Докато европейските модели имат един-единствен контакт за зареждане от дясната страна на превозното средство, което комбинира както AC, така и DC зареждане, то японските и китайските такива имат два отделни капака. Един на предния ляв калник за променлив ток и един от дясната страна на автомобила за зареждане с постоянен ток. Като електрическо превозно средство, iX3 предлага както променлив, така и постоянен ток за пълна мощност на зареждане. Така че в зарядна станция с висока мощност на зареждане до 150 кВт-часа, iX3 може да се зареди до 80% състояние на зареждане само за 34 минути. За удобно домашно зареждане ви предлагаме BMW Wallbox. С максимална мощност на зареждане от 11 кВт-часа, вашият iX3 може да бъде напълно зареден за около 7 часа и половина. За зареждане в обществена зарядна станция ви предлагаме кабел за обществено зареждане BMW Mode 3 точно тук. И най-хубавото е, че се доставя директно с автомобила. Но това определено не е всичко. Има още един, още по-гъвкав начин за зареждане на вашите електрифицирани модели BMW. Гъвкавото бързо зарядно устройство се свързва с различни контакти с помощта на множество адаптери. То включва битови контакти, както и контакти с високо напрежение и автоматично се адаптира към наличния електрически ток. Така че при 3 фази до 16 ампера, това означава, че отново очакваме максимална мощност на зареждане от 11 кВт-часа за гъвкавото бързо зарядно устройство. Първият изцяло електрически SAF на BMW отваря много широк пазар на електрически превозни средства за BMW. iX3 проправя пътя към още повече електрически превозни средства на BMW с изцяло нова технология на задвижване. В допълнение към своя поразителен нов език на дизайна за модел BMW i, BMW iX3 издига жизнеността и удобството на съвсем едно ново ниво за електрическите превозни средства на BMW с новите си дигитални услуги и решенията на BMW Charging, стоящи до BMW X3 с двигател с вътрешно горене или хибридно задвижване. Изцяло новото BMW iX3 е първият електрически модел на BMW, който предлага на клиентите пълната възможност за избор само в един дериват.